да се разделим. Добре. Изабел, ти ли си? Не, папа ти съм. Ха-ха, много смешно. Поискаш. Вчера нещо си ми е интересно. Просто исках да се весел. Папа, време ли? Аз съм вампир. Майко, забравих да кажа на Анджи, че отивам на море в Турция. За колко дни? Вместо да ме вземеш, аз се опознавам в Турция. С колко пари ще отидеш? 1000 евро. За колко дни? За 5. Откъде намери тези пари? Не си ги крадна. Не, отидох на работа и ги събрах. Добре. Чао. Чао. Не бе, Фанди, забравих да ти кажа, че отивам на море за 5 дни в Турция. Наистина ли? Да, за съжаление. Ще ми липсваш много. Споко, пак ще се видим. Това не е ли Изабел? Да пусна, аз съм по-силна от тебе! Стана, защо си вампир? Ами, просто се ходих с сестра ми. Да. На новия ти Елза. Защо си охапана? Една капа. Добре ли си? Да, я съм хапа. Трябва ме види. Повече. Няма някой да види. Но аз те закрих. Направи магия да обладем тази Анджа и да слуша само нас. Готова ли сте? Готова ли си, Вести? Да, време. Ето, не трябва ме вижда. Се съм вампир. Седни. Не прави. Хей, Анджи! Да, Може да отидеш малко по-натам? добре. Това е магията. Магията е, че трябва да вземем нея и да я превърнем. Първо трябва да я превърнем в патица, след това ще й кажем пред патицата. След това направи магия. Абракадабра. Абракадабра. Анджи да се превърне в патица. Фук! Хей, Анджи! Ба! Знаеш ли каква съм аз? Ба! Да, точно така, аз съм вампир. Както и сестра ми. Точно сега трябва да се сами и тази Ана да я забравиш от живота ти. Ясно ли ти? Ба! Да или не? Направи с ръка. Ба! Добре. Време да се превърнеш в